Съставът на служебният кабинет прилича по-скоро да е реден от американският посланник Херо Мустафа, отколкото от българският президент. Вътре има хора, които са с тежки зависимости, обвързаност с Съединените американски щати. Отделно има хора, които са били в предишни кабинети. Това каза лидерът на Възраждане, доктор Костадин Костадинов. Гълъб Донев, който е министърът на труда и социалната политика, е бил заместник министър в правителство на Борисов, втория му мандат. Николай Денков, който е министърът на образованието, пък беше заместник на Кунева, отново във втория мандат на правителство на Борисов. Тоест, забелязваме, че има представители на, както се казва, дори на сегашния режим, който уж щяхме да гоним, да разграждаме, щяхме да търсим възмездие за неговите дела. Оказва се на практика, че всъщност има свои представители в този служебен кабинет. Така че единствената алтернатива, сериозна в момента, която българското общество има, е Възраждане. Той коментира и взетите решения от 45-то Народно събрание. Взеха съвсем малко решения. Основното, което трябваше да направи, беше да се промени изборния кодекс, конкретно в частта за машинното гласуване и за състава на Централната избирателна комисия, защото по този начин смятаме ние от Възраждане ще отпаднат основните притеснения, които не само ние, но и огромната част от българските избиратели имат, именно за фалшифициране на вот. Ръководителят на политическа партия Възраждане определи подписването на декларацията от президента в Букурещ като срамен и позорен акт, защото не отговаря на националните интереси. Това е една декларация, която обслужва американските национални интереси, но не обслужва българските национални интереси. Благодарение на тази декларация и благодарение на цялостната политика на отиващия си, вече отишлия си политически режим, Русия укачи България като вражеска държава, с което на практика тази година беше сложен един много трагичен край на българския туризъм. Лидерът на партията заяви, че в предходната кампания Възраждане изключително позитивно е представила своите идеи. Той допълни, че както на тези срещи, така и по време на предстоящата кампания, партията ще коментира какви решения да се предприемат, за да може България да продължи да съществува и да се развива като държава.